Привет на всички, които сте тук с нас в залата. Толкова се радвам, че сме събрани заедно в неделя и можем да се наслаждаваме на присъствието на Господа. Толкова се радвам и за всички, които сте с нас онлайн, откъдето и да ни гледате. Знам, че ни гледате от различни места в България, от различни държави. И се радваме, че можем да споделим с вас това, което Бог прави между нас в църква Да в България, в Сливен. И се моля тази вечер живота ти да бъде докоснат, където и да си, дали на живо, или ни гледаш онлайн, или ни гледаш на запис. Моля се Божията сила да докосне живота ти там, където си. И толкова се радвам за миналата седмица, когато празнувахме Възкресение, защото когато си спомня 2020 година, една година преди това, тогава не можехме да се събираме на живо и празнувахме Възкресение Христово онлайн. Но не е ли хубаво, че 2021 година вече можем да празнуваме на живо и няма нищо по-добро от живото преживяване, така че ако можеш да идваш на църква, не пропускай живото преживяване. Радваме се, че можеш да ни гледаш, но нищо не може да се сравни с това да си на живо в църква, на място, с други вярващи. Толкова е вдъхновяващо и това, което преживяваме заедно, когато сме на живо, не може да се сравни с това, което преживяваш пред екраните. Ако ни гледаш за първи път или си на живо в залата за първи път, искам да знаеш, че те каним на едно духовно пътуване и всъщност ти вече си на това пътуване, защото ти и аз сме създадени по Божия образ и подобие. И дори да си атеист, няма как да избягаш от божествената част в теб и тя ще те кара да се чудиш и да мислиш за Бог, дали е истина. И Библията казва, че вечността е вложена в нас. Трябва да знаеш, че Бог има план за живота ти. Много хора искат този план, но те не знаят какъв е. И един от подаръците, които правим на хората като църква, е да им дадем яснота за това какъв е този план. И нека ви кажа какъв е. Това не е част от проповедта ми, но преди да премина към нея, искам да ви споделя едни важни неща. Защото в цялата Библия Бог ни показва, че иска да направи 4 неща в живота ти. И ние сме ги заглавили последния начин. Номер 1 – опознай Бог. Номер 2 – живей в свобода. Номер 3 – открий предназначението си. И номер 4 – променяй света. Приятели, Бог иска да има взаимоотношения с теб. Християнството не е някаква празна религия, а е взаимоотношение с един истински Бог. И ти можеш да го познаваш, не просто на умствено ниво да знаеш за него, но в сърцето си да го познаваш. И след като го опознаеш, това е номер 1, номер 2, ти можеш да заживееш в свобода. Свобода от какво, може би се питаш? Ами от тези неща, които знаем, че ако не бяха част от живота ни щеше да е далеч по-добре. И всички ги знаем, че са там, че не са най-доброто за нас. Но трябва да разбереш, че Бог е този, който ни дава силата да ги премахнем и да ги преодолеем от живота си. И ако си се опитвал сам и си се провалял, това е причината. Защото Бог иска да направи това освобождение в твоя живот и да ти помогне да живееш в свобода. Когато се справиш с твоето минало, ще започнеш да виждаш бъдещето си много по-ясно. Това е третата стъпка. Когато не сме свободни, това е като да се опитваш да гледаш през един мръсен прозорец. Не виждаш нищо, нали? Но когато махнеш мръсотията, ти придобиваш яснота и можеш да видиш бъдещето си. И ако си се опитвал да го постигнеш чрез кариера или преследване на някакви цели, сигурно си открил, че не ти е донесло удовлетворението и усещането за смисъл, който си търсил. И това е защото само Бог знае истинския план за живота ти. Той те е създал, той те е устроил за този план и за да разбереш какъв е плана за живота ти, трябва да познаваш Бог. И когато разбереш плана му за живота ти и преминеш през тези стъпки, за които говорим, тогава ще правиш това, за което си създаден. Номер 4, да променеш света. Приятели, ти не си създаден просто да съществуваш, просто да работиш и да плащаш сметки и да оцеляваш. Ти си създаден за много повече от това. Ти си създаден да променеш света. Ти си роден да променеш живота на хората около тебе. И по този начин ти влияеш в тях и променеш не само живота им, но когато си позволил на Бог да преобрази живота ти, ти променеш не само живота на хората около себе си с твоето влияние, но ти променеш и тяхната вечност. И ето тук е истинската радост. Така че като пастор на тази църква, аз не съм просто някой, който излезе да ви проповядва, но съм по-скоро като един гид, като един екскурзовод, който ви помага да правите следващата стъпка. И затова те каня да станеш част от църквата ни,
за да преживееш всичко за това, за което току-що ти говори. И във връзка с това искам да ви напомня, че на 31 май започва новия сезон на групите. Така че, ако не си го правил до сега, изключително силно те насърчавам и те окуражавам да се включиш в някоя от нашите групи. Много скоро ние ще обявим какви групи ще започват, какви теми ще се разглеждат тези групи, така че ти ще имаш възможност да се включиш в някоя от тези малки групи. За всички хора, които в нашата църква искат да ръководят такава група, не забравяйте, че имате срок, в който да изпратите вашите планове за одобрение. И също така искам да ви насърча да се включите, защото това е шанс Бог да направи нещо невероятно в живота ти. И през изминалия сезон, който имахме, през изминалия семестър от групи, който имахме, толкова хора споделяха за това, което Бог е направил в живота им през тези 13 седмици, в които бяха включени в група. И сега очакваме, че през новия сезон, въпреки че той ще е 5 седмици, само от 31 май до първата седмица на юли, ако ти се включиш в дарена група, Бог може да работи в живота ти и да променя неща в твоя живот. Също така, ако ни гледате онлайн, може да се включите и онлайн в някои от групите, които са структурирани по този начин, че да може да се включите онлайн. Сега, ако сте хора, които сте част от друга църква и ни гледате, много се радваме за вас, но искаме да ви насърчим да служите във вашата църква. И когато каня хора, които ни гледат онлайн, да се включват онлайн в групите, говоря по-скоро за тези хора, които не могат да присъстват физически в църква, не са част от църква и те ни гледат и чрез онлайн връзката, те са свързани с това, което правим като църква. И искаме да кажем, че искаме и на вас да помагаме да откривате Бог, да имате взаимоотношения с Него, да живеете в свобода, да откривате предназначението си и да променяте света. Така че затова отваряме нашите групи и онлайн, за да може да се въвличате в тях и да преживявате това, което и ние преживяваме на живо. Добре, нека да ви споля това, което имам в сърцето си за днес. Миналата неделя, както казахме, празнувахме Възкресение и един прекрасен стих за Възкресение се намира в Римляни 8 глава, 11 стих. И там се казва така: и ако обитава във вас духа, какво е дух? Духа е силата на Бог, дъха на Бог. Нали се казва, че когато сътвори човека, той вдъхна в него или вятъра на Бог. И ако обитава във вас духа на този, който е възкресил Исус от мъртвите, то същия този дух, който възкреси Исус Христос от мъртвите, ще съживи вас и вашите смъртни тела чрез духа си, който живее във вас. И това е невероятен стих, защото се казва, че същия този дух, който е дал живот на Исус Христос, ако ние се посветим на Бог и започнем да го следваме, същия този дух ще живее в нас и ще даде живот и в нашия живот. И тук не говорим непременно за физическа смърт и съживяване, а по-скоро за смърт на нашите мечти, на нашите надежди, на нашите емоции, на сърцето ни. И знам, че през изминалата година имаше много смърт около нас и не говоря само физическа, но хора, които останаха без надежда, хора, които бяха толкова обесърчени, изпълнени с страх. И трябва да знаете, искам да ви кажа тази вечер, че имате на разположение една сила. И това е Божията сила. Божията сила може да възкреси всяка част от живота ти, която е замъртвяла. С други думи, стихът казва, че Възкресението не е просто събитие, което празнуваме, а сила, която може да преживееш днес. С други думи, не е нужно само да празнуваш Възкресение като нещо случило се преди толкова много години. Ти може да го преживееш. Но за да го преживееш, има едно условие. И това е да вярваш. Знам, че да вярваш звучи лесно и красиво, но който е опитвал, знае, че е трудно. Трудно е да вярваш в нещо или в някой, когато не си видял, не си сигурен. Всъщност това е съмнението, да не си сигурен в нещо. И моята цел днес е да направя вярата за вас много по-лесна. Ще ви прочита един стих. И в този стих се разкрива една... само да го намеря къде беше. Да. В този стих Исус казва и говори на една жена и казва: аз съм възкресението и живота. Аз съм възкресението и живота. Тоест, аз не просто възкръснах, но аз съм възкресението и живота. Аз мога да го направя в твоя живот. Който вярва в мен, макар и да умре, ще живее. И тук говори за живота в рая, защото Библията ни обяснява, че когато свърши нашия живот на земята, има две места, на които можем да бъдем.
Едното място е рай, заедно с Бог, в взаимоотношения с Бог, вечен живот с Бог, което е прекрасно. И другото място е духовна смърт, отделен от Бог. И това е ужасно място, където Бог не иска никой да отива, това се нарича ад. И Бог казва, че ако ние вярваме в Него, ние ще живеем вечно един ден в отвъдното, отвъд този живот с Него. Но също така Той казва, всеки, който живее и вярва в мен, никога няма да умре. Той говори за живота ни тук на земята, че докато живеем тук на земята, ние ще имаме Неговия живот. И след това завършва своето изявление с въпрос към тази жена. Вярваш ли в това? Вярваш ли това? И на този въпрос може би ти си казваш, ми не съм сигурен. Звучи твърде хубаво, за да е истина. И те разбирам. И днес искам да ти покажа как от съмнение да се превърнеш в човек, който вярва. От съмняваш се да се превърнеш в вярващ човек. И ще използвам две истории. Първата показва как попадаме в съмнение, как попадаме в неверие. И първата история се случва докато Исус проповядва. И тя за нея може да прочетем в Марк 9 глава 7 стих. И там се казва така. Един човек от тълпата му отговори, т.е. докато Исус проповядва, един човек му казва: Учителю, доведох сина си при теб, защото в него се е вселил зъл дух и не може и не му позволява да говори. Преди това знаем, че той е завел този свой син при неговите при учениците на Исус. И учениците на Исус са имали голям успех в това да вършат чудеса, знамения, обаче в този случай те са се оказали безпомощни и не са могли да направят нищо. И затова той води сина си при Исус и казва, всеки път, когато го завладее, духът го тръшва на земята, от устата на сина ми започва да излиза пяна, той скърца с зъби и се вцепенява. Помолих учениците ти да прогонят духа, но те не успяха. Исус отвърна, поколение без никаква вяра. И забележете, че тук Исус казва не, о, ти си човек без вяра. Той казва поколение, т.е. цяло поколение без вяра. До кога трябва да бъда с вас? До кога трябва да продължавам да ви търпя? Доведете момчето при мен. Доведоха го и щом видя Исус, злият дух разтърси момчето, то падна на земята и започна да се търкаля наоколо, като от устата му излизаше пяна. Исус попита баща му, от кога има такива пристъпи? От дете, отговори бащата. Духът често го хвърля в огън или във вода, за да го погуби. И после бащата казва нещо, с което аз лично, може би и ти, може да се идентифицираш. Защото ако се поставиш на мястото на бащата, знаеш, че това, което сина му преживява, е ежедневен тормоз, както за сина, така и за бащата и за цялото семейство. Всеки ден ти носиш товара на тази болест. И тогава бащата казва, ако можеш да направиш нещо, смили се над нас и ни помогни. И само преди да продължа нататък, искам да ви кажа, че понякога, когато чета Библията, аз виждам и хумор в това, което се случва, защото си представям хората, представям си какво са си мислили те, какви реакции са имали. И в този стих четем, че човека, бащата се обръща към Исус и казва, ако можеш да му помогнеш, и сякаш Исус малко се заиграва, или не че се обижда, но... Представям се, това е само в моята фантазия. Как Исус така хумористично се обръща и казва, какво искаш да кажеш, ако можеш? Как така, ако можеш? И точно това казва в 23 стих Исус отвърна. Ако можеш ли, каза, и направо си го представям Исус е така, какво искаш да кажеш, ако мога? Ако мога ли? Казвам го, защото понякога хората имат нереалистична представа за Исус. И в нашата култура те често е представен като един сериозен, недохранен, с изпито лице човек и постоянно си държи ръката така, сякаш е хванал с три пръста една малка топка, нали? Аз не смятам, че Исус е бил такъв човек. Изобщо. Смятам, че това е погрешна представа за него. В Евангелията четем, че децата са се тълпяли при него. Той е бил като магнит за децата. Те са се катерили по скута му. Когато си магнит за децата, ти не може да си изпит намръщен човек и децата да идват при тебе. Децата ходят при добрите хора, при милите, при веселите, при забавните. И си представям, че Исус е бил един забавен човек. Нали? Сигурно имал бомбони в джобовете си. Не знам защо дали имал бомбони тогава. Но имал с нещо, с което се е закачал с децата. Играл си е, бил е мил, бил е забавен. И затова си представям такива ситуации като с лек хумор. Нали? Че има хумор в цялото нещо. Но
дори да е имало хумор, независимо дали е имало или не, в следващия ред Исус казва нещо много предизвикателно. И той казва, за онзи, който вярва, всичко е възможно. И веднага бащата на детето извика, вярвам, помогни на вярата ми да стане по-силна. С други думи, той каза, мисля, че вярвам, не знам дали е достатъчно, надявам се да е достатъчно, но ми помогни да преодолея това, което не ми достига. И днес искам да ти помогна и да помогна на всеки, който се чувства така, както този баща. Искам да ви помогна да преодолеете неверието си. В тази история виждаме три причини за съмненията на бащата и често всъщност ние ги преживяваме и ние ги мислим. На първо място, не смятаме, че Бог прави правилното нещо. И може би си казваш, Господи, не виждаш ли колко ми е трудно с това дете? В смисъл, ако аз бях Бог до сега 100 пъти да съм го изцелил. И ние си мислим, че ако сме на мястото на Бог, бихме се справили по-добре. Втората причина за съмнение е, че сме опитвали да вярваме, но не се е получавало. Нали? Исус е, както той баща, аз заведох детето при учениците ти, те опитаха, обаче те не можаха да го изцелят. И той пастор ми каза да стана част от група и че Бог ще работи в живота ми. Аз опитах, молих се за промяна в живота, ама май не се получава. Абе, сигурно Бог не го е грижи за мен. Но това, приятели, не е истина. И третата причина, поради която някога се съмняваме в Бог, е защото сме слушали съмненията на други хора. И аз смятам, че живеем в едно поколение на неверници, както Исус се е изразил. И това е много важно, защото ако църквата не се изправи и не знае в какво вярва и не живее това, което вярва, ще имаме едно цяло поколение, което няма да вярва. И приятели, ние не можем да си позволим това да се случи в нашето поколение. Амин? Чух за една история, как един млад човек отишъл на среща с пастора, явно ходил няколко недели на неговата църква и пастора го посрещнал така с настроение, ей, здравей, много се радвам да те видя. Обаче младежът бил изключително сериозен и казал, днес дойдох, за да те предизвикам на дебат. Пастор казал, на дебат ли? Какво ще дебатираме? Ами, аз съм студент по биология и ще ти докажа, че Бог не е сътворил света, а ние сме плод на еволюцията. Пастор казал, ми, добре, давай, представи тезата си. И тогава този младеж започнал да му говори невероятни неща. Нали, от рода на преди 4 милиарда години е имало голяма експлозия, частици, космически частици са се разпръснали във всякакви посоки и една от тези малки частици попаднала на правилното място и оттам започнало живота и така се появил човек от една купчина космически частици, които са се свързали по случайен начин и първият индивид, който се е родил, започнал да има много голямо окосмяване, има много косми по тялото си, опашка, но после дошъл ледниковия период и в резултат на това опашката му изпаднала, така се появил днешния човек. И сега, ако има привърженици на еволюционната теория, не ми казвайте, не, това са глупости, то не се случи точно така. Не държа да ви разкажа точната еволюционна теория, просто разказвам един случай, който има един извод в него. И когато пастора слушал всичко това, той казал, човек, това, ти имаш много по-голяма вяра, отколкото аз имам. Това е невероятна история. Смятам, че се изисква повече вяра да повярваш нещо такова, отколкото в версията, че Бог те е създал и е поставил духа си в тебе. И младежът тогава казал, добре, айде сега тогава ти си изложи своята теза. Твой ред е. Докажи твоята теза. И пастор му казал, виж, аз няма да водя дебат с теб. Той казал, защо? Не можеш ли? Той казал, напротив, мога. Но ако с един дебат успея да те убедя, някой ще дойде и ще те разобеди с друг дебат. На теб не ти е нужен и пастора усетил буквално духа на Бог, как го вдъхновява да му каже тези думи, му казал, на теб не ти е нужен дебат, а преживяване. Защото ти усещаш в себе си, че има Бог и го търсиш, ти търсиш нещо повече от просто интелект. И младежът казал, добре, тогава какво да направя? И той ме казал, ела на църква. Идвай всеки път. Всеки път, когато говоря накрая, давам възможност, който иска да последва Исус и да му се посвети. Така че, когато дойдеш на църква и направя тая покана, бъди един от тези хора, които да кажеш да на Исус. И така младежът започнал да ходи всяка неделя, обаче така заставал накрая, все стоял и гледал резервирано, нито пеял, нищо не правил. И всеки път, когато пастора правил тази покана, който иска да последва Исус Христос, да си вдигне ръката, този младеж стоял така с кръстни ръце и дали с ползата, не, аз няма да го направя. Няма да го направя. И така една неделя, втора неделя, пета, седма. На десетата неделя обаче пастора видял как сълзите му се стичат по лицето. И когато пастора попитал кой иска да последва Исус,
това момче е вдигнало не едната си ръка, а то вдигнало двете си ръце. И след събирането, младежът отишъл при пастора и казал: Бог промени живота ми. Случи се! Преживях Бог. И тогава пастора го питал: кое от всичко, което казах в проповедта си, успя да те убеди? И той казал: всъщност Бог ме докосна по време на песните, по време на хвалението, което за повечето пастори е малко обидно, защото повечето пастори искаме да си мислим, че това, което казваме, е толкова велико и толкова силно. Обаче в края на краища, не че не е, но Бог си избира как да работи в живота на хората. Но идеята е, че това момче е преживяло Бог и това, което е преживяло, е променило живота му и вярата му. И да, аз както и друг път съм казал, е важно да знаем и да имаме логичен отговор за нашата вяра, както апостол Петър пише. Но истината е, че вярата се ражда, когато преживеем Бог. И ако на теб ти липсва вяра тази вечер, ти имаш нужда да преживееш Бог. Затова, когато се събираме, пеем тези песни, молим се, правим тези събирания, защото знаем, че когато се съберем заедно, ние можем да преживеем Бог. И затова те насърчавам, дори да не вярваш, ако търсиш, идвай на нашите събирания, гледай нашите видеа, дай възможност на Бог да те докосне и да се изяви в живота ти. Включи се в някои от групите ни. И Бог казва, че когато го търсиш, ти ще го намериш. Бог не е скрит. Той иска да има взаимоотношения с теб. И другата история, която искам да ви покажа, е доста известна. Всъщност, днешната неделя е кръстена на героя на тази история. И днешната неделя е Томина неделя. Тя се случва точно след Възкресението и героя в тази история се е превърнал в нарицателно име. Тома Неверни, нали? Всички използваме тази фраза. Ти си Тома Неверни. Малко ми е тъжно за Тома, защото истината е, че е направила веднъж едно погрешно нещо и 2000 години вече си носи етикета. Но преди да ви покажа как се е превърнал от невярваш в много силен вярваш, нека ви кажа какъв е края на тази история. Тома става силен и посветен вярващ. И стъпките, които е направил той, са стъпките, които ти препоръчвам и ти да направиш днес. Тома се е превърнал в вярващия Тома. Невярващия Тома е станал вярващия Тома. Той първи е отишъл в Индия да проповядва за Исус и Евангелието се е разпространило изключително много там. Всъщност в един момент го хващат хора от друга религия и го заплашват, че ако не спре да проповядва и не се отрече от Исус, ще го убият. Тогава той казва: не, аз няма да се отрека от Исус, и точно там му забиват копието в тялото и го убиват, и гроба му е до днес в Индия. И след Възкресението четем, че в продължение на 40 дни Исус се явява на различни хора и след това Исус се възнася на небето и обещава, че ще се върне скоро. И това негово завръщане може да се случи дори всеки момент. Но за 40 дни имаме поне 10 случая записани, в които Исус се явява на хора. Един от тях е когато Исус се явява на учениците си, обаче Тома не е бил там. И ето е самата история. Намира се в Йоан 20 глава, от 24 до 26 стих. И там четем така. Тома, наречен близнак, един от 12-те не беше с тях, когато Исус дойде. Други ученици му казваха: видяхме Господа! С други думи, беше невероятно. Много изпусна, че те нямаше. И не е ли изнервещо понякога, че както в историята на Тома, когато в твоето пътуване към вяра, сякаш при други нещата се случват много по-лесно, отколкото при теб. Това се случва и тук. Те са преживели нещо, което и той искал да преживее, обаче той не е бил там. И това много го ядосва. И той му отговаря: докато не видя белезите от пероните на ръцете му и не сложа пръст в раната на ребрата му, няма да повярвам. Тоест, по скалата на вяра, той става още по-голям неверник. И 26 стих четем. Седмица по-късно, учениците отново бяха в къщата и Тома беше с тях. Въпреки, че вратите бяха залостени, Исус дойде, застана сред тях и им каза: мир на вас. Когато Исус идва и ти се бориш с неверие, той не започва да те обвинява. Той не казва: ах, вие неверници, такива, писна ми от вас. Не, той им казва: мир на вас. Искам да кажа тази вечер на всеки от вас, който търси в този процес от неверие към вяра, иска да разбере дали всичко това е истина. Трябва да разбереш, че Исус няма да спре да те търси, дори и да искаш.
Твоето съмнение няма да отблъсне Исус. Той не ти се ядосва. Той те разбира. Исус е бил човешко същество, човешко създание 33 години. Знае точно какво чувстваш. Не, че ти казва, че трябва да се съмняваш и е окей да се съмняваш, а Той ти казва, че те разбира. Исус не иска да те накаже, а Той иска да ти даде мир. И ако някога си търсил смисъла в живота си, да запълниш тази вътрешна празнота в себе си, но не си намирал отговора, то е защото си търсил на погрешното място. Само Бог може да ти даде истинско удовлетворение, да те благослови. И това също е една библейска дума, която означава да си вътрешно щастлив. Щастие отвъд обстоятелствата. Нещо, което е дълбоко вътре в теб. Клайв Луис е един класически християнски автор, невероятен хегемон, ако мога така да кажа. Той е автор на Хрониките на Нарния, толкова известен. Също знаем за него, че той е израснал в Ирландия и от малък е бил в църква, бил е кръстен във вода, но когато става на 15 години, вече не е понасил църквата. Защото всичко за него там е било толкова лишено от смисъл, с някакви празни ритуали и на 15 годишна възраст обявява, че не вярва в Бог и че е атеист. И между 15 и 29 годишна възраст защитава яростно позицията си на атеист и се опитва да убеждава хората да не бъдат част от църквата, че Бог не съществува. Обаче на 29 среща друг автор на име Джон Толкин. Джон Толкин е автора на Властелина на пръстените. И той е бил много посветен вярващ и е свидетелствал на Клайв Луис в продължение на 2 години. И на 31 годишна възраст Клайв Луис става силен и огнен християнин и в последствие написва своята автобиография за това как е открил вярата в Христос. Той се превръща в един от най-брилянтните умове и ако някога сте чели негови книги или негови мисли, знаете, че те са гениални. И интересното обаче е, че в книгата му, в която той описва как е намерил вярата, той заглавява книгата си «Изненадан от радостта». И в нея той не защитава вярата си с интелектуални аргументи, макар че той много добре може да го направи, но той защитава с преживяванията си. Приятели, който и да си, ти можеш да преживееш Бог днес. Твоите съмнения няма да изгонят Бог. Може цял ден да заявяваш, че си атеист, това няма да накара Бог да се откаже от теб. И ти никога не знаеш дали Бог няма да те изненада с радост. Нека погледнем останалата част на историята. 27 стих. После се обърна към Исус, се обръща към Тома. С други думи каза, добре, Тома, ще сляза на твоето ниво. Не ми харесва, че трябва да го правим, но аз ще го направя за теб, за да повярваш. Сложи си пръста тук и погледни ръцете ми. Протегни ръка, и това много ми харесва тук, протегни ръка. Направи нещо в тази посока. Протегни ръка и я сложи на ребрата ми. Спри да се съмняваш и повярвай. Какво прави Исус тук? Той насърчава Тома да направи стъпка към нещо. Към нещо, което не беше приел. И това, което разбираме е, че ще трябва да направиш крачка, нещо проактивно, за да откриеш Исус. Тоест, на практика това означава, продължавай да идваш на църква. Продължавай да слушаш нашите проповеди. Трябва да правиш нещо, защото вярата няма да дойде сама при теб. Ти трябва да направиш крачки в посока на вярата. И просто искам да ви окуража да тръгнете на това пътешествие. И нека да ви кажа защо това толкова много ме вълнува. Защото дълги години църквата е правила точно обратното. Тя е казвала, че първо трябва да вярваш, за да можеш да идваш на църква. И за съжаление срещам толкова хора, които смятат и мислят по този начин. И когато ги поканя на църква, те казват, о, аз не съм за такива места, аз нямам такава вяра. Не, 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 не е нужно да вярваш първо, че да дойдеш на църква. Библията казва точно обратното. Исус ни казва, че още преди да повярваш, можеш да дойдеш и сам да опиташ. С други думи, ти си добре дошъл. И искам да знаете, че в църква Да, България, дори да си атеист, дори да си агностик, или дори да не знаеш точно в какво вярваш, ако просто искаш да видиш за какво става дума, какви сме, какво говорим тук, приятели, ти си повече от добре дошъл при нас. Просто ела. Просто бъди с нас. Просто говори с нас. Бъди част от това, което правим. Бъди част от общуването ни. От това, когато помагаме и служим на други хора. Просто бъди част от нас. Някои от вас чакате първо да повярвате
и тогава да правите стъпки, но процесът е точно обратното. Прави крачки напред, за да откриеш и за да повярваш. Знам, че сте ме чували от време на време да ви предизвиквам с едно предизвикателство и то е, ако искаш да преживееш Бог, посвети се да бъдеш част от нас за една година. Посвети се и кажи, аз не вярвам, но за една година аз се посвещавам да бъда част от всичко, което правим в тази църква. Да съм всеки път в неделя, да се въвлека и да помагам с някои от служенията в църква, да се включа в малка група, ако има семинар, да бъда на този семинар. Дай ни една година от живота си и виж дали Бог няма да ти промени живота. Ако след тази година живота ти не е променен, може спокойно, ти винаги може, но спокойно и дори аз ще насърча да отидеш в някаква друга църква. Но искам да го направя и днес. Предизвиквам те. Ако търсиш Бог и не си го направил, посвети една година да си част от тази църква. Просто опитай какво губиш в края на краищата. Въвлечи се във всичко, което правим и аз ти казвам, защото съм го виждал толкова пъти. Живота ти ще се промени. И дори се обръщам не само към невярващи, но и към вярващи, но може би не сте се посветили и не сте се въвлекли на цяло. Дори ако си вярваш от години, предизвиквам те, посвети се на 100%. Заживей така, както Бог казва. Виж какво ще направи Бог с живота ти. И аз съм го виждал. И дори преди няколко дни си говорихме с едни наши познати за това как моята съпруга Нори, когато повярва и дойде в църква, тя направи точно това. Въвлече се не на 100%, ами на 1000% и правеше повече от това, дори което правихме в църква. И това беше човека и знам за още един човек, на чието живот лично съм свидетел, как за година и половина живота й стана тотално различен. Тя се промени, тя стана друг човек. Правеше неща, които християни дори от 10 години в църква не бяха стигнали на нивото да го правят. Защо? Защото тя се въвлече напълно. Гарантирам ви, когато човек се въвлече напълно и се отдаде напълно на Бог, Бог прави чудеса в живота му. Една от причините днес да сме женени и да сме благословени със семейството, което имаме, е поради нейното отношение към Бог и начина по който се въвлече, защото Бог я доведе до мястото, където дори можахме да създадем семейство. Така че ти не знаеш какво може да направи Бог в живота ти, ако ти му се посветиш на 100%. Дори мечтите ти понякога няма да се твърде толкова смели, колкото Божия план за твоя живот. Затова прави това, което Бог ти е казал. Въвлечи се. Започни да му се покланяш, както той казва. Приятели, ние пеем и се покланяме с песен на Бог. Ние не сме си измислили тази идея. Примерно, ние не сме измислили идеята с ръкопляскането. Библията казва, ръкопляскайте всички народи. И защо го правим? Ми ние го правим просто защото Библията го казва. Аз не съм родил идеята, че когато някой се посвети на Бог, трябва да вземе водно кръщение. Просто Библията го казва и за това го правим. И аз съм удивен от това как понякога хора избират и казват, аз избирам това, ма другото няма да го правя. И приятели, ако ти действаш така, точно за това не можеш да получиш пълнотата на Бог, не можеш да получиш най-доброто, което Бог има за теб. Затова посвети се за една година. Стани част сега, когато идва 31 май, стани част от малка група. Включи се, ако идваш тук на живо между нас, включи се да служиш в някои от служенията. И нека да завършим нашата история, защото в следващия стих Тома става вярващ. И това е, което ми се иска вие да направите. Да повярвате, да повярваш в Исус Христос. И да повярваш е лесно, обаче то ще ти струва всичко. И 28 стих, вижте как Тома откликва. В отговор Тома му казва, Господ мой и Бог мой. Господ мой и Бог мой. Мой Господ означава, аз влизам в взаимоотношение на посвещение с теб. Принадлежността ми е на теб. Посвещавам се на теб. И забележете, че той го прави лично. Не казва, ти си Господ, а казва, мой Господ. Какво означава това за нас днес? Това означава да отдадем живота си на този, който даде своя живот за теб. Исус те обича толкова много, че пръв е дал живота си за теб, за да може ти да се посветиш днес на Него. Християнството не е някакъв сбор от правила, не е нещо, което е само в ума ти. Християнството е да вярваш на някого, не в нещо, но в някого. Да се довериш на някого, да се посветиш на някого. Една история разказва за един известен цирков артист, въжеиграч. И
Той е отишъл в един град, имало невероятна реклама и опънал едно въже от едната най-висока сграда до другата най-висока сграда в центъра на града. И обявил, че точно в 7 часа вечерта той ще премине по това въже. Било немислимо, без обезопасителни мрежи, без да е вързан с някакво въже, което да го предпази, ако падне. И така в 7 часа той се качил, взел микрофон и казал: вярвате ли, че аз мога да мина? И всички казвали, почнали да викат тълпата отдолу, която с хиляди се събрали и казали: да, вярваме, ние сме чували за тебе. И тогава той оставил микрофона, взел балансиращата летва или пръчка, не знам точно как се казва, но тръгнал и всички затаили дъх. Той внимателно правил стъпка, след стъпка, след стъпка, след стъпка. И накрая стигнал до другата сграда и сложил крака си на другата сграда. И всички избухнали в овации. И тълпата била екзалтирана. Тогава взел от другата страна на въжето, взел микрофона и казал: а сега вярвате ли, че мога да се върна обратно по това въже? И те започнали пак да викат: да, вярваме, вярваме, ние го видяхме, че можеш да го направиш. Той казал: ама наистина ли вярвате? Те казали: да, да, ама наистина ли вярвате? Да, да, вярваме. Тогава той казал: тогава нека един от вас да дойде. Аз ще го взема на ръце и ще минем заедно с него до другата страна. Изведнъж настъпил пълна тишина. Нямало нито един доброволец. Той казал: ама хайде, нали казахте, че ми вярвате? Хайде един да дойде от вас и ще преминем заедно. Обаче никой не пожелал. Защото има голяма разлика между това да вярваш за нещо и да вярваш на някого. И тогава той посочил едно малко момченце и казал: ей ти, момченце, ела тук бързо, с тебе ще взема. Момченцето, без да се замисли, се качило горе. Той го взел и тръгнал по въжето. И започнал да прави стъпка след стъпка, внимателно балансирайки. Тълпата затъила дъх. Всички били изтръпнали. Студена пот ги обливала, само като гледат какво се случва. И най-накрая той направил последната стъпка и стъпал на другата сграда. И всички хора се отдъхнали. Започнали да го аплодират отново. И в един момент започнали да си говорят хората в тълпата: абе, кое е това момченце? Как така беше толкова смело? И тогава казал, някой казал: това е сина му. Разбирате ли, че има голяма разлика между това да казваш: аз вярвам, че ти можеш, и това да му се довериш? Разликата между хората в тази тълпа и това момченце, което е било сина на този човек, е била, че сина му е познавал баща си. Той го е познавал до толкова много, че той е бил готов и е можел спокойно да довери живота си на баща си. Едно е да казваш, че вярваш, но съвсем друго е да се довериш. Приятели, да си християнин не означава просто да вярваш, че има Бог и че учението на Исус е вярно, а да се довериш, да облегнеш живота си на Него, като го последваш. И днес е твой ден. И ако го последваш и му се посветиш, Бог ще промени живота ти. И ако ти решиш да последваш Бог в живота си и да го приемеш в живота си, ще се случат две неща. Бог ще започне да променя живота ти тук на земята. Бог ще заживее в тебе. И живота ти тук на земята ще бъде по-различен от всичко, което си мислил, че е възможно да бъде. И Бог ще ти подари този невероятен подарък, взаимоотношения с Него, от което ти ще черпиш живот, мир, радост, смисъл, свобода, предназначение. Но ще се случи и друго нещо. Ти ще получиш една велика надежда, че когато преминеш от този свят, защото рано или късно всеки си преминава от този свят, ти ще бъдеш в рая с Бог. Защото Библията е много ясно, че след смъртта идва вечността и там има две места. И нашия проблем е, че това, което ни разделя от Бог, се нарича грях. Няма нито един съвършен. Всички сме грешни. И този грях ни държи далеч от Бог тук, докато сме на земята, и не можем да изживеем благословението на Бог, докато сме тук на земята. Но още по-страшно става, когато преминем, защото ако нямаме взаимоотношения с Бог, този грях ще ни раздели от Бог завинаги и ще сме в едно ужасно място, наречено ад.
Бог те обича повече, отколкото можеш да си представиш, и Той иска да бъде винаги с теб, винаги във взаимоотношения с теб и тук на земята, но още повече във вечността. Затова ако тази вечер му се посветиш и го помолиш да прости греховете ти, Бог казва, че Исус Христос е платил със живота си на кръста за твоите грехове и Той ще те прости. И тогава ще бъдеш прият от Бог. И ще живееш един много уникален и различен живот тук на земята. Но и ще имаш надеждата, че когато и да дойде края на твоя земен път, ти ще бъдеш с Бог. И точно за това Библията нарича това спасение. Да бъдеш спасен от разделението от Бог. Да бъдеш спасен от живот без Бог. И ако искаш да го направиш тази вечер, просто се молива с молитвата, с която аз ще те водя. Направи това своя молитва, въпреки че ще повтаряш след мен. Но просто му кажи: Исусе, аз вярвам в теб. Благодаря ти, че умря за мен на кръста. Знам, че аз заслужавах тази участ. Но ти пое моите грехове и плати за тях. Знам, че не го заслужавам, но ти благодаря за тази жертва и аз се приемам. Прости греховете ми и ме приеми сега. Аз искам да те познавам и ти се посвещавам до края на живота си. Елай, промени живота ми, защото аз сам не мога. Амин. И ако ти си взел това решение и си се молил с тази молитва и си тук между нас на живо, сподели с човека, който те е довел, а ако ни гледаш онлайн, пиши ни в нашата страница във Facebook. Искаме да те поздравим, искаме да се помолим за теб, искаме да ти дадем първи насоки за това какво трябва да направиш като християнин, как да преживяваш Бог, как да общуваш с Него и искаме да ти бъдем подкрепа във всичко, което ти предстои. Толкова се радвам, че бяхме заедно. Може ли сега да се изправим заедно и да откликнем на Бог с една прекрасна песен на поклонение?